Не им върви с енергийните проекти на руснаците на Балканите, колега Кръстев? Да, в определен смисъл може да се каже наистина, че нещата не изглеждат до край толкова ясни, когато говорим за енергийните проекти на Москва, но обаче Москва има един фортпост, през който гледа на Балканите в енергийно отношение много добре. Това е сръбската част на Босна и Херцеговина и съседна Сърбия. Там Русия запазва своето енергийно присъствие доста добре. До момента, разбира се, в който не стане ясно, че Белград трябва да върви по пътя към европейската интеграция и да... Тези заводи всъщност, те съществуват, както и в Лукойл Нефтохим в Бургас. Въпросът е, че няма шанс за турски поток вече. На този момент, да. Дори и сръбският президент преди няколко месеца, непосредствено преди своето отпътуване в Москва за среща с Владимир Путин, каза, че някак си не вижда бъдеще на турски поток, което успя да изненада всички в Белград, а в последствие видяха, че тези думи наистина има доста голяма доза реализъм. Да. Сега, поканих ви, вчера имаше много тежък дневен ред и отложих за днес гостуването ви, защото наистина имаше историческо, поне на пръв поглед, така изглеждат всички исторически споразумения от тази седмица, между Груевски и социал-демократите. Лидерът на опозицията, да. Да, за избори през април идната година. Освен честно, това и преходно правителство. Преходно правителство, което трябва да бъде сформирано в началото на следващата година. До тогава обаче Никола Груевски ще продължи да управлява. Според мен обаче сериозният победител не е Зоран Заев, а Никола Груевски. Ще кажа защо. Причините са много прости. Никола Груевски остава на власт до края на годината. Той ще може да създаде или да разшири своята партийна инфраструктура още повече, която правителството вече е направило под една или друга форма. А отделно при напускането на властта Никола Груевски или неговата партия ВМРО-ДПМНЕ ще трябва да излъчи човек, който да поеме управлението. Това е много важен елемент. Как са съгласили социал-демократите? Социал-демократите обаче получават една като чили лека утеха, че ще има специален прокурор, който ще трябва да разследва всички изнесени медийни бомби от средата на миналата година. Да, за кирливите ризи на македонската политика ще трябва да бъдат обяснени и разследвани. Така че това е, може би, някаква наистина така лека утеха. И другата утеха е вероятно това, че те ще могат да излучат петима министри в новото правителство, което ще създаде условия за провеждането. Това ще може ли да доведе до подмяна на политически елит? Това е големия въпрос, защото Йоханес Хан, еврокомисарът, под чиято егида се провеждаха тези разговори, каза, че това решение, това споразумение отваря по някакъв начин по-бърз път към евроинтеграцията на Македония. Това е труден въпрос, който задавате за това дали ще се промени изцяло политическата инфраструктура в Македония. Защото и след Груевски напълно е възможно Македония да бъде продължено, да бъде управлявана. Какво значи Груевски? Политическата инфраструктура? Политическата инфраструктура имам предвид на това, че режима на Груевски, който се интерполира в цялата политическа система, като че ли ще бъде запазен, само че вече няма да бъде ВМРО-ДПМНЕ, а ще бъде някой друг. Просто се запазват елита. Запазват се хората, запазват се връзките. Връзките в македонското политическо общество. И като че ли, затова казвам, че много трудно ще бъде демонтирана политическата система в Македония. Много важно посещение имаше през миналите две седмици. Веднъж на Ангела Меркел в района и втори път това посещение на Вучич по повод 20-та годишнина от клането в Сребреница. Да, това са две много важни събития за политическия живот на Западните Балкани. С първото посещение на Ангела Меркел в региона, тя ясно показа, че Европейския съюз, това е в геополитически план като послание, което може да бъде разчетено от експертите, е, че Европейският съюз не се отказва от Западните Балкани. Въпреки амбициите и аспирациите от една страна на Турция, на Китай, на Русия, госпожа Меркел показа нещо много важно. Ние сме тук, ние продължаваме да поддържаме европейската стратегия за развитие на Западните Балкани. Което обаче трябва да бъде контрапункт именно на това ужасяващо наследство. Абсолютно. Сребреница, където, където Вучич трябваше да се изнесе по спешност, защото беше замерен с камъни. Да, защото беше замерен с камъни, очилата му бяха щупени. Вижте, когато не бъдат довършени в крайна сметка политическите процеси, процеса на помирение като цяло в Западните Балкани. Възможен ли е?
мисля, че много сложно на този етап ще бъде. Защото, вижте, вчера се появи едно видеопослание на Ислямска държава, което каза, че предстои освобождението на Сърбия от страна на Ислямска държава. Така ли? Много сложни неща, абсолютно. Много сложни процеси предстоят пред Балканите. Европа като че ли вгледа в гръцката още криза. Още малко, колега Кръстев, за това видео. Къде се появи? Появи се в обществените видеомрежи. Там беше много ясно и категорично казано отправеното послание от Ислямска държава, че ето идва момент, когато ние ще помогнем на нашите братя в Сърбия да се освободят. А защо към Сърбия вниманието? Не е към мюсулманските Албания, Босна и Херцеговина? В Сърбия нямате по-малко мюсулманско присъствие. Имате един цял район Санджак, който се намира в южната част до границата с Черна гора. Този район, там също през годините на разпадането на бивша Югославия имаше военни процеси. От друга страна той граничи с географски граничи с Босна и Херцеговина. И защо приливането... Ислямска държава, защо прескачат Турция, прескачат България и изведнъж отиват в Сърбия? Вижте, това е заявка за голям интерес. За това, че Балканите ще представляват интересна зона на развитие и на влияние в философията на ИДИЛ, политическата философия на ИДИЛ. Обаче това не е ли повече пропаганда? Защото все пак... Вероятно, страни, ако се гледа така, вероятно може да бъде разчетено и като пропаганда на тон, но аз честно казано не съм настроен да мисля, че е само пропаганда, защото в Сърбия рисковете за националната сигурност не са по-малки от тези, които са в Босна и Херцеговина. Да, например, Сърбия е по-уредена държава от Босна и Херцеговина, където е разделена между трите етнически общности, но в Сърбия имате проблеми, които са наслоени от близкото минало. Което показва още колко много важно е било това посещение на Ангела Меркел. Да, защото има какво сблъсък от една страна, да, и имаше от друга страна и политика, да, и то много сериозна политика, която си струва да бъде коментирана и занапред, защото Германия ясно показа своята ангажираност в сферата на външната политика и към това, което става тук в Западните Балкани, защото тя посети Албания, Сърбия и Босна и Херцеговина. Тя се срещна и с майките от Сребреница. Каза, да, аз ви разбирам. Тя беше, ако мога да употребя тази метафора, тя беше едно рамо, на което те изплакаха своята мъка от тази наистина невероятна трагедия в края на 20 век. Трагедия, която в Европа наистина можеше да бъде преодоляна. Но пък излязаха различни документи, които показват за това как голямата политика не винаги може да бъде милостива към малките хора. Да, това е много интересно, защото се появи в социалните мрежи отказ от едно участие на Ангела Меркел в едно телевизионно шоу, където тя обяснява на едно ливанско момиче, защо не може да остане 18 годишно, защо не може да остане повече в Германия, и момичето се разплаква. Наистина не е лесно да си канцлерката Меркел. Много ви благодаря. Коментар на Николай Кръстев от Българското национално радио.